пропуснахте новините ни или някое важно за вас предаване, ако искате да разберете какво се е случило в Пловдив на този ден преди година или преди 15 години, посетете сайта ни tvplovdiv.com, където архивираме историята на Пловдив. На този сайт може да видите и актуалната ни програма, както и да коментирате това, което ви харесва и това, което не ви харесва. И още, програмата на Пловдивската телевизия на живо. Анкети и телевизионна информация. tvplovdiv.com, сайтът, който иска да събере пловдивските събития и личности от последните 16 години. С картина и звук. Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Вие сте с предаването Тодор Христев за Пловдив. Едва ли е необходимо да ви представя моя събеседник днес. Това е господин Васил Дойков, анализатор на политическите процеси, най-вече тези свързани с СДС. Нека да ви припомня, че господин Дойков беше заместник-председател на Съюза на демократичните сили 1993-1995 година, след което беше и депутат в 36-тото Народно събрание. Така че неговата съдба и неговия живот е много тясно свързан с идеята СДС, както и моя, разбира се. Може би си досещате, че темата на днешния разговор е разпадането на Синята коалиция, нещо, което се случи в Пловдив. Пловдив, който дълги години беше синя столица на България, беше символ на демократичността, на либералната демокрация, но, за съжаление, в последните години вече не е символ на това, а на нещо друго. И тъй като коментарите по повод на разпадането на Синята коалиция, на отделянето на СДС и ДСБ бяха по-скоро в посока кой печели, кой губи, как един щял да влезе, например Иван Костов с ДСБ в парламента, пък СДС ще ли да останат, или СДС ще ли да влязат в парламента, пък Иван Костов щял да остане. Никъде не се появи по-задълбочен коментар, свързан с причините, които доведоха до този разпад на синята идея, защото за мен това на практика е разпад на синята идея в тази форма, във формата СДС. И този разпад се случи много отдавна. Той се случи още през 1997 година, когато Иван Костов успя да овладее СДС, да я превърне на практика в една партия. Партиите, които съществуваха до този момент в коалицията СДС, бяха направени присъдружни. Един термин, който за мен винаги е бил много странен, но който изразява едно единствено нещо. Пълна и авторитарна власт на Иван Костов над СДС през 1997 година и обезличаване на партиите, които бяха в СДС. Обезличаване на съдържанието. Запази се само опаковката, запази се само формата. В крайна сметка, това, което се случи в понеделник в Пловдив, може да бъде наречено и хроника на една предизвестена смърт. Защото смъртта се случи много по-рано. Добър ден на господин Дойков. Добър ден. Имаме ли основание да твърдим, че смъртта на СДС, съдържателната смърт, смъртта на идеята СДС се случи през 1997 година? Това е безспорен факт. Безспорен, обаче, за съжаление, се прикрива. Тъй като сега се говори много за синя коалиция, за край на синята коалиция, а синята коалиция беше това, което съществуваше до 1997 година. Значи хората, които унищожиха СДС като коалиция, като национално движение на партии, сдружения и граждани личности под формата на една предизборна политическа коалиция, иначе като национално движение за демокрация, за свобода, за справедливост. Тези хора, които унищожиха и се възползваха от това унищожение, употребиха трите букви, символите на СДС, те изведнъж започнаха след многократни загуби на изборите да говорят за синя коалиция
което е наглост, което е цинизъм, което е невероятно. Но това не ме изненадва от тези хора. И всъщност това, което може да се счита в момента за смърт, за крах, това са едни остатъци оглозгани кости от символите на СДС, а всъщност формално юридически СДС приключи, мисля, на Националната конференция януари месец 1997 година. Да. Аз за себе си мога да кажа, че съм членувал само в една партия, коалиционен партньор на СДС. След това в Синята партия не съм членувал. Бях един от противниците на партизирането на СДС, защото знаех какво се крие зад това, какъв е смисъл на това партизиране, което по същество е едно приватизиране на СДС и употребата му за един бандитски преход. Затова бе измислен терминът десен преход. И този десен преход трябваше да стане дирижирано, а за да стане това, трябваше да има една партия, една личност и хората, които стоят зад нея, да няма демократични отношения, каквито бяха в коалицията СДС, да няма взаимен контрол, да няма коалиционна етика и култура и да има една еднолична вождистка лидерска партия, които някои наричат еднолично търговско дружество, други еднолично бандитско дружество. И СДС не изпълни историческата си мисия, но изпълни задачата, за която бе създадена Синята партия. Тоест ограбване на националното богатство, олигархията и част от номенклатурата висшата да превърне политическите си позиции в икономически, да оцелее, да се утвърди. Резултатът е пагубен, жесток. Нямам предвид само демографския срив, нямам предвид само най-ниските пенсии и най-ниските заплати, но имам предвид също и състоянието на демокрацията, демократичните институции, правата и свободите на гражданите. Всъщност, получава се така като резултат, че ние тези, които сме останали тук в България, за разлика от тези, които бяха прогонени, защото аз твърда, че истинските седесари, те бяха прогонени в чужбина. Избягаха да търсят щастието си извън България. Ние, които сме останали тук, едва ли не трябва да започнем от начало. Защото свобода значи повече власт на гражданите, повече демокрация, повече гарантирани права, които могат да се упражняват, дори в рамките на тази Конституция. Не е задължително да говорим за промяна на Конституцията. И освен това, трябва да се борим и за справедливост. Справедливостта, дали ще я наречем социална или някаква друга, тя не е нито ляво, нито дясно понятие. Справедливостта значи равноценност на хората, равни права и равни възможности и равнопоставеност пред закона. Отговорно твърдя, че в България поне, айде не говорим за абсолютна справедливост, тъй като такава няма. Говорим за една относителна историческа за този етап на обществото справедливост, която не съществува и която корумпира, покварява, разлага цялата държавна тъкан и унищожава българската нация дори като демографски елемент. Да, тъй като просто хората просто бягат от тази жестока, зловеща действителност, която е... За последните 20 години сме намаляли с 1 милион и 700 хиляди. Само като вметка. Защото много се говори в момента в България за либералност, за неолиберализъм. Можем да кажем, че в България едно истинско либерално демократично общество няма, защото примерно ние нямаме право на референдум. 20 години никога не сме изявили волята си като избирателно тяло, като един най-висш орган в държавата. Това е народа от пълноправни граждани и избиратели, които на референдум да реши определен въпрос. И закона за референдума е да, той беше фиктивен закон. Да. Нямаме право на жалба до Конституционния съд, както и всеки съд не може да се отнесе до Конституционния съд по отношение на неконституционност на определен закон.
Нямаме редица други права. Освен това, нашето общество е изпълнено с привилегии, които лъже СДС, синята партия на Иван Костов и компания, въведе. И по този начин на практика ограби и излъга своите избиратели. Ами нима не е привилегия работническо-менеджерските дружества и приватизация. Тук в интерес на истината те стартираха още по времето на Жан Виденов. Масовата те приватизация. Юридически не, те нямат нищо общо с масовата приватизация, но тяхното пълно превъплъщение в живота се случи по време на управлението на така нареченото СДС, едноличната партия, и хората и до ден днешен нямат представа какво е същността на работническо-менеджерските дружества. Те говорят за работническо-менеджерска приватизация, но не съзнават какво точно се е случило. Тъй като тези работническо-менеджерски дружества, те бяха комбинирани с един метод на приватизация, който се нарича преговори с потенциални купувачи. Тоест да се даде националното богатство на този, когото трябва. И единствени работническо-менеджерските дружества имаха привилегия да не декларират с какви средства участват в приватизацията. И на практика се получи така, че властта на посинялата върхушка дава предприятията на този, когото реши, а те плащат с суровини, пари и активи на самите държавни дружества. Тоест, можеш без една стотинка да станеш приватизатор, ако си назначен от Иван Костов и от неговите министри за директор на едно държавно дружество, на едно държавно предприятие. Затова аз съм далече от мисълта да обвинявам само Иван Костов. Той е инструмента. Да, той е символа на това унищожение на... Да, той е символа, но около Иван Костов има една голяма клиентела, която искаше да граби, тя беше възнаградена, но за сметка на това пък те крепяха властта като клиенти на своя патрон, те крепяха властта на патрона, която власт пък даваше най-големите национални активи на определени фактори и така се разграби националното богатство. И по този начин бяха ограбени и самите избиратели на СДС, евентуални тогава, които считаха, че това е СДС. Те бяха ограбени и по друг начин, тъй като приватизацията не се проведе с търгове на пакети от акции по фондовата борса, където може да има прозрачност и справедливост и където можеха да участват стратегически инвеститори и където субективният фактор на администрацията е неутрализиран. И тогава, може би, предприятията щяха да попаднат в ръцете на хора, които да ги развиват, включително и някои мултинационални корпорации или така наречени стратегически инвеститори. Но целта беше да се дава по-избирателно. Тоест на наши хора, в кавички да сложим наши това хора. Значи, всички знаем какво са. Това значи, че освен, че се дава на наши хора, едни пари изчезват някъде, се взимат от някъде, другаде някои дават. А може ли да допуснем, че тези хора са били посочени? След като Иван Костов е един инструмент, едно оръдие, по-голямата част от тези хора просто е трябвало да получат апетитния залък. Да, особено за големите, едрите сделки, това е безспорно. Да, виждаме на много места мултигрупи, пък и не само мултигрупи, и други организации от този период. Споменахте мултигруп, айде да ви кажа следното. 95-та и 6-та година вестник Демокрация се издържаше от мултигруп. Когато се говори, че мултигруп едва ли не свалила Иван Костов, групировката мултигруп, се забравя, че мултигруп имат много важен дял в качването на Иван Костов на власт, изпечелването на президентските избори. И свалянето на Жан Виденов. Да, от така нареченото СДС. Отворете старите вестници Демокрация, година и половина ще видите мултигруп елит и мултигруп. Това беше под заглавието на Демокрация на главата на вестник. На главата. След това говори се за групировки,
Трон, групировката Трон, която е друга част от Държавна сигурност, повече свързана с научно-техническото разузнаване, мултигруп Трон ГМБХ, Виена. Да. Красимир Стойчев. Ами той няма ли дял за качването на тези узурпатори на СДС на власт? Вестник Стандарт, който тогава беше собственост на групировката Трон, това беше рупора за партизирането на СДС и против истинските седесари, тяхното компрометиране и възхваляването на цялата пасмина около Иван Костов. Ами след това, като спечелиха изборите, не знам дали си спомняхте жената на Красимир Стойчев, Слава Стойчева, Елена Костова и съпругата на Петър Стоянов бяха в фундация Бъдеще за България. Жената на Красимир Стойчев. Да, американски бутчета, ако не се лъжа, имаше един такъв случай. И други неща. И сега някои като говорят за държавна сигурност, групировката Трон не е ли държавна сигурност? Добре, ако се върнем пак назад, за да видим това, което се случи преди една седмица, преди няколко дни. На практика излиза, че това, което се случва след 1997 година, е един посткомунизъм. Тоест, може да се нарече неокомунизъм. Или неокомунизъм. Не, да. Тоест, отново се работи за хора, за структури, които са играели водеща, които са имали доминираща роля и преди 1989 година. И се оказва, че всичко това са техни проекти с цел да присвоят максимално от националното богатство. Аз твърда, че на практика те си реализираха втората фаза на 9-септемврийския преврат. Тогава национализираха националното богатство и го прибраха и го концентрираха в ръцете на държавата. А сега си го Сега като взеха. Втория етап си го взеха. И тук става въпрос... Но си го взеха не всички, а една върхушка, една малка част избрани. Въпросът е, че инструмента, средството за този исторически грабеж и за този бандитизъм беше синята партия, начало с Иван Костов, която си присвои трите букви, която ги узурпира, която ги заграби. И затова хората трябваше така да бъдат излъгани. И те бяха излъгани. Аз в Методи Андреев в едно интервю по една национална телевизия и казва: те нас ни употребиха, за да се ограби на националното богатство и ни изхвърляха и ни изплюха. Добър ден, бе, Методи Андреев, че ние това го говорим 95-та година, преди 15 години. Ти сега ли го разбра? 17. Ти сега ли го разбра? За какво става въпрос? Явно много от тях сега разбират. Не е дадено на всички да имат аналитична мисъл, да имат политическа проницателност, да имат прозрение и да хващат неща, които би трябвало да хващат лидерите. И би трябвало лидерите да ги посочват. Но, може би, има един много съществен проблем в българското демократично или българското пространство на прехода след 1989 година. Това е липсата на иерархичност. Дори в това, което се нарича демократично пространство, което беше отвоювано като демократично пространство. Аз си спомням, а предполагам, че и вие, господин Дойков, си спомняте, колко усилия ни костваше, за да стигнем до това състояние 1996 година. Коалицията СДС, която на практика включваше в себе си от ляво до дясно. До дясно, да. Включваше партии, които представляваха всички тези идеи, които представляваха идеите, които не само бяха опаковки. И на практика това беше унищожено поради тази, как да кажа, подозрителност. Нека да си го кажа направо, така както го мисля. Може би беше унищожено поради живият комунистически менталитет на голяма част от българите. Вижте какво се случи след 1997 година. Голяма част от тях искаха да има една партия, един лидер, една държава, тук нещо на тоталитаризъм понамирисва и каквото могат те да приберат.
сякаш с него ще живеят 100 или 200 години. Имаше и такива. Да, те просто нямаха политическа кауза, нямаха политически ценности, искаха да направят един скок в кариерата, някой това неосъществени комунисти, някой да стане директор, нали? Но имайте предвид, че поначало Синята партия, когато се превърна в такава и бяха унищожени партиите, които бяха филтър, в нея влезоха много партийни комсомолски секретари и това беше клиентелата всъщност. Оранжеви земеделци и те влезоха не случайно. Те съставиха близкото обкръжение на лидерите на ЛЖ-СДС и затова бяха пуснати и по този начин бе подменен, както така ще перифразирам Иван Костов, духа на СДС изчезна още тогава от бутилката. Просто, нали, това беше и целта. Това беше и целта. Сега, но все пак още веднъж да поясним на вашите зрители, ние и друг път сме го пояснявали, все пак СДС действително възникна като една организация дирижирана. Това не може да се отрече в началото на прехода, тъй като комунистическата върхушка разпусна системата. И СДС беше коалиция от много партии, но под натиска на демократичното общество, под натиска на гражданите, особено в големите градове, тези партии се поосвободиха от подставени лица. И съществуваше един демократичен живот. И в един момент, айде как да ги наречем, кукловодите или олигархията или перестроечната мафия, изпусна контрола. Защото не могат да се контролират 16 партии. На тях им трябваше да контролират една партия с един вожд, която да участва в дирижирания преход в това социално и политическо инженерство. И опитите да се партизира СДС бяха неколкократно, включително първи опит да бъде качен Иван Костов на власт, това беше още 1992 година, когато Филип Димитров поиска вот на доверие. Точно така. Тогава Иван Костов отиде да се договаря да става следващия министър. Той беше предлаган от ДПС за министър-председател. Да. Той е един от хората, които караше Филип Димитров да иска вот на доверие. От друга страна, Филип Димитров също има вина, защото това не е морален акт. Тъй като България е държава с парламентарно управление. И ти нямаш право да искаш вот на доверие, когато няма решение на парламентарната група или на координационния съвет на СДС, който е политическата сила. Ти нямаш право да искаш такъв вот. Ако те свалят, да те свалят силово или по някакъв друг начин. И се задава въпроса, защо Филип Димитров искаше тогава вот на доверие и коя е силата, която го караше. Това, че Иван Костов е оказвал натиск е факт. Това лично Филип Димитров го е казвал в разговор с мен. Аз съм го питал, но той казва, никога няма да го кажа публично и казвам го на вас. Бяхме аз с Павел Шопов, но и той също няма право да иска такъв вот. И тъй като 1994 година СДС имаше 70 народни представители и това се считаше за загуба, се появиха така тенденции и пропагандни тези, че това е една страхотна загуба, че това се дължи на партиите, на коалицията, че СДС трябва да стане единна партия. Те се възползваха. Не Иван Костов, който тогава беше председател на СДС. Те се възползваха от ситуацията и вие и друг път сте ме питали как така партизираха и завладяха СДС. Ами ще ви отговоря, значи първо с големи медийни ресурси. Значи всички медии, всички вестници на Г13 на групировките работеха за каузата на партизирането на СДС. Второ, бяха инфилтрирани така много хора. Вие знаете, че тези, които бяха против партизирането на СДС, всячески бяха окепазявани, компрометирани.
Вие знаете, че на мене направиха опит да ми свалят политическото доверие в противоречие на устава на СДС. Така беше. Това беше един опит за сплашване. Тук ни замразяваха по места. Да, но постъпваха като болшевики и много по-зловещо. Гониха от работа, обаждаха се да не назначават определени хора на работа. Така беше. И това бяха заместник-председатели на СДС. Да, не състояли се комунисти, някои от тях кандидатствали 3 пъти, па после големи демократи. Да не говорим личности всякакви, нагледали сме се на страхотни артисти, особено в Пловдив. Които те са комунистически провокатори, от всякакъв род и вид. Добре, въпреки всичко, самия Иван Костов по време на управлението си, 1997-2001, имаше един огромен медиен комфорт. Първите две години, което пак не е малко. Ако не се лъжа, той беше първият човек, който така спускаше депеши. Една част от събитията, например стачки по предприятия, да не се отразяват дори в първичните информации на БТА. Но, както и да е, това е друга тема. По време на неговото управление нямаше синдикати. Нямаше. Синдикатите бяха нахранени, имаше труд и капитал, приватизационен фонд. Да. Синдикални лидери казваха, това е най-хубавото правителство, някои от тях забогатяха много, айде да не говорим, че са покойници. Така е, лека им пръст. Но мисълта ми е друга. От всякъде подкрепен, от всякъде защитаван. Първите 2 години абсолютен медиен комфорт и накрая 2001 година, когато дойде царя, просто Иван Костов се срути. Но не е причината царя, както заблуждава. Така, не е причината царя. Значи Явно той е да използвам едно любимо клише, колос на глинени крака. Разбира се, той управляваше силово, това беше един личен режим. С помощта на синдикати, с помощта на групировки и в техен интерес. С помощта на джобния генерал Атанасов. Защо джобен? Защото той е рабфак, работнически факултет и учеше с мене в юридическия факултет и ако не беше рабфак и партията да го изпрати от ПЖИ машинист да учи право, ще гледа Софийския университет през крив макарон. Ма те са такива. Това са комсомолски секретари, партийни секретари, оранжеви комунисти, рабфаковци. Това е бъдещето на България. Не бих казал, че това е бъдещето. Поне за сега се очертава. Ако го оставим така. Но мисълта ми е друга и всъщност въпросът ми беше друг. Не е случайно сриването на Иван Костов 2001 година. Искам да припомня на нашите зрители как реагира тогава господин Костов. Той се разсърди на народа, че не е гласувал за него и излезе от СДС след време и създаде една нова партия. Демократи за силна България. Значи той първо унищожи синята коалиция. Тоест изпълни задачата, истинското СДС. Но явно не е изпълни на 100%. В един момент употребиха трите букви. Синята партия си свърши негативната, зловещата роля в прехода. Не им беше нужна. Да. Закриха и синята партия. Създаде си собствена партия. Закриха вестник Демокрация, защото им беше неудобен по 2 причини. Не знаеха в чии ръце ще попадне и каква линия ще има. Точно така. И второ, вече този вестник нямаше какви теми да разисква след случилото се. Да. И сега тук, понеже казвате как Иван Костов загуби изборите и синята партия лъже СДС, така, аз го наричам Луканово-Костово СДС, Иван Костов загуби изборите местните още 1999 година, когато беше на върха. И това много малко хора го съзнават. Защото той спечели в Пловдив, спечели в София, обаче не знам дали си спомняте, загуби във Варна, загуби в Бургас, загуби в Русе, загуби в Благоевград, загуби в Сливен, загуби в Ямбол, загуби в Кюстендил, загуби в Перник. И понеже особено в по-малките градове много добре знаят какво представляват лъжеседесарите. Бившите комунисти станаха първи костовисти. Те викаха Иван Костов е велик, да живее Иван Костов. И до сега 90%. Да, 90%. И той загуби катастрофално изборите, но това беше представено за някакъв успех.
1999 година, но той взе мерки, защото все пак е предвидлив хитър. Смени министр. Да, 1999 година се опита по чисто болшевишки начин той да излезе невинен, а да изкара обкръжението си виновно. Едва ли не, той не знае какво прави обкръжението си. Да. И пуснаха един доклад на Националната служба за сигурност, изготвен от Атанас Атанасов под негова заповед. Джобния генерал. Който пуснаха този доклад и го предлагаха навсякъде да се публикува. Тоест не казват защо уволняват министрите, но индиректно в медиите пускаха информация, макар че това е класифицирана информация, държавна тайна, но контролирано позволиха изтичането на доклада, за да компрометират обкръжението на Иван Костов, за да излезе той чист и бял и невинен. Тоест, той постъпи противоположно на начина, по който пристъпиха противниците на Тодор Живков. На времето те изкараха Тодор Живков виновен, а обкръжението, лукановците и други невинни. А в случая той изкара себе си невинен и уж някакви министри виновни. Да, и от този момент насам Иван Костов просто вегетира върху политическия живот на България. Не вегетира, той паразитира. Но той не е само той. Оцелява. Защото ще ви дам пример. Говорят за тъмно-сини, което е смешно. Тъмно-синьото СДС беше унищожено в 1997 година. То за това беше обвинявано. Да, че е тъмно-синьо. Че е тъмно-синьо. След това говорят, че са десни. Ма какви десни са те, когато купуват държавни апартаменти, да не са социално слаби? Мога да ви дам много примери. И Екатерина Михайлова, и други, и Атанас Атанасов, и купуват с компенсаторни записи, с които още веднъж ограбват хората. Да, защото хората си продават компенсаторните записи по 30 стотинки, а те срещу 1 лев купуват държавна собственост, защото само те единствено имаха достъп до тази държавна собственост и си купуват апартаменти, други купуват земи, трети купуват предприятия, а хората, които са били национализирани на времето, имотите им ограбени и дълги години използвани от държавата, сега като не могат да ги реституират, получават едни хартийки и са принудени да ги продават по 30 стотинки. Това е вече втора фаза на национализацията. И така бяха още веднъж ограбени потенциалните избиратели на СДС. Безспорно. Ние виждаме, че Иван Костов се оказва една зловеща фигура в новата българска Не е само той. Както по отношение на ликвидирането на СДС, като демократична коалиция, демократично движение, така и по отношение на обедняването на българския народ, на ограбването на българския народ. Сега някой може да каже, че ние почти не коментирахме СДС, но СДС просто загиваше след 2001 година. Те нито имаха някаква водеща роля, нито имаха инициатива. И което е странното, в всички тези моменти те си оставаха по-силни, отколкото ДСБ. И което е пък най-странното, в последните години бяха така изцедени до дупка, ако мога да си позволя подобен израз, за да приключат окончателно. Сега те си дават сметка до каква степен са били изцедени и се опитват по някакъв начин да се дистанцират от ДСБ, но за мен нещата са приключени. Просто няма спасение и за двете формации. Аз мисля, че за всеки мислещ човек, който гледа обективно на нещата би трябвало да са приключени и то е по един негативен за цялото общество и за държавата начин. Такива са фактите просто. Безспорно. Значи какво ни остава? Остава ни да започнем отново. Да се опитаме отново от АБ. Макар че царува пълно неверие, обезверение сред българите, ако ние искаме да оцелеем като нация, като народ, да просъществуваме, трябва да започнем от АБ и трябва да започнем да градим основни понятия, основни елементи на българската демокрация. Господин Дойков, благодаря ви за този разговор. Остава ни да се борим за свобода и за справедливост. Ние ще го направим, независимо от ударите, които сме понасяли. Защото пък това е основата на икономическия просперитет. Не това, което беше до сега. То се видя, че не работи. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте с нас. Довиждане до следващия петък.